Според специалисти, слънцезащитното съоръжение на площад Батенберг може да бъде преместено и използвано на друго място със същото предназначение, с предпазна функция на навес. С премахването му не би се променил начинът на ползване на земята в имота, в който е поставено, коментират експертите. С оглед становището на вещите лица, строителен инженер и геодезист, съдът намира, че в оспорената кметска заповед за премахването му не са изложени подробни мотиви за правилното определяне на съоръжението като строеж или като преместваем обект. Припомняме, че делото бе образувано на 12 август 2013 година. Решението на Русенския административен съд подлежи на касационно обжалване пред ВАС в 14-дневен срок от съобщаването му на страните. В заключение може да се каже, че към настоящия момент заведението е незаконно, но навесът му е законен. Припомняме, че цялата тази сага доведе до уволнението на Симеон Рангелов от поста главен архитект на Русе.